Здравейте, скъпи приятели, да, аз съм Радо и днес ще играем Into the Dead и да започваме. Малко да намалим звука. Сега един мой приятел ми каза да си игра и се пише в YouTube Riot.bg Master. Опа. Да видим дали ще успея да го мина. О, боже, не. Добре. О, фак. Добре. Сега върви добре. Не. Трябва и колко? Не. О, мразата. Не! И ето това го мразя, защото като минавам има зомбита. И не мога да ги видя. Добре. И колко ни е сега рекорда? Collect a weapon from a crate. Добре. Next. Ще сложим това. Кучето. И това. И това. Значи, кое няма ми трябва? Това няма ми трябва. Да. Опа. Добре. Дай, куче, давай! Намерахме си рекорда. Не. Оръжие вървам пред мене. Игрете касъл. И 39. Five weapons. Сам куче. Дай, куче. Трябва се пред него. Браво. Разбрах така сега. Енти. Не успя да хвана оръжието, но може напред да има оръжие. Чайки, приятели, не контрола. Така. И сега се чувам по-добре. Там имаше оръжие. За Бога. О, фак. О, не. Не! Майко, но тъпи зомбета. Това директно аз мога да направя ти. И сега имам резачка.
Второто ми оръжие вече е... Уха. Какво е днеска? Use perk in one run. Трябва 2 зомбита в един рън. Чакай, сега ще да той и той. И той. Completed. Какво е това? Това е броня. Чакайте. Е така. Минавай. Yes. Давай, куче. Убивай ги. Фак. Постижение. Давай, зомби. Не. Фаз. Окей. Оръжие виждам. Резачка. Не умирай. Давай. Давай, куче. Не. Yes. Не умирай, не. О, как ги минах. Боже. Колко зомбита? О, не е гората. Не. Добре. Мисля, че ще мина гората. Не! Боже! Поне имаме 300. Така. Нов рекорд. Connecting. После се конектна в Play Free Now. Не благодаря. Как искам шотгъна. Чакай малко. Имам го. Yes. Имам шотгън. Trail of the Dead. Не, без той. Или не, чакайте, без той. Да. Песът им е интерес. Кучето скимти, аз умирам. Добре, защо не са направили, като нахвани някаква зомби, кучето да ме спаси? Само първото минахме. Аз ще включвам само кучето. Давай, кучечи си. Хайде, хванете ма. Право, куче. Ще кръстя Рекс. Давай, Рекс. Боже, не! Леле. 3 кила. Какво е това? Да, това е жилетка. Резачка, бич. Чакайте. Грозници. Не. Оръжие има пред мене. Да нададе шотгън.
Дай ми шибаната жилетка. Аз си минавам през горичката и... Чакай. Чакай. Пак шотгън. Не. И да, брали, това беше от мене и